Хора, днеска ще играем Майнкрафт. Да, здравейте. По-скоро. Това ще стриме един час, ще уравняваме. Тук малко става проблеми. Лана с едно нагоре ще реши да го дигнеш. И така. А как бе? Хора, Как да го дигна сега? чакай. Нали съм ме клекнали? Да. Мамка. Така, и ланчо. Аха! Така, и после строиш. Гледай. Да, сещам се. А няма ли да е по-яко? Дай, Така. дай ти пока. Чакай. Аз знам едно нещо по-яко. Мани ги тия... Не, да, слагай е така. Така. Слагай е така. Дай са така. Така ли? От двете страни. Дай! И така, нали? Не. Да. Така се катери. Да, и гледай са. Трябва да стигнеш до другата планина. Добре, чай са. Гледай са обаче. Са отиваме. Никъде не отиваме всъщност. Чакай, клякаме. Сега ти праше... Чакай сега. Мръдни си малко натам. Няма да спаднеш, спокойно, няма да паднеш. Тук Аз съм така. клекнал. Така. И седна нагоре сега. Хоп. И от другата Аха. страна също. Не бе, не. Още сега клекни, да не паднеш. И се отдръпни. Аз съм на ръба на светилата, гледай са. И... Так. Омаче, прекалихме. Чакай. Тук, отдолу слушай. Да. Хора, аз за първи път строя. Не ми се сърдете. Ама просто съм я бати слабака на Майнкрафт. Не е толкова слабак. Чай са. Не. Чакай, трябваше отдолу. Тук отдолу да сложиш. Така. И са къде? Не. И са... Чакай. Аха. Имам... Гледай, като тук. Като тук. Три нагоре. И сега едно право. Ой, че ще да падна. Да, дай сега ги прави прави. Чакай се. И пак почваме. Сетих се, да. И са. Чакай, може ли само това да го построим? Оп. И до там трябва да стигнем. Докъде? До тази планина. Добре. Ако не е взима лопатата и почвай да дупчиш. Да дупчи. Чай. Отивам до магазина да си купим нещо. Добре. Хора, вече отивам до магазина. Не знам дали го чухте. Ние записваме. Записваме, да. Сега. Не, бе. Аз не си гледам. Хора, извинявам се, ама не си гледам много материалите. Така, няма да говоря много. Не знаете, няма да говоря, защото... Първо, не ме е срам. Просто се концентрирах. Вие да видим как се... Уау! Не мога много да ходя. Така. Да знаете, че на Венци сървъра, т.е. не на Венци, има един приятел, сървъра, в смисъл нещо му е бъгнал сървъра и му е крашнал. О, така.
Нашите мусти. Виж, пак може да се качиш. О, имаш свой пес. Свепец. Ама трябва да скочиш. Не трябва. Виж. Не трябва. И самия герой скача. Това мен ме дразни. Чакай, аз ще го правя. Така. Моя малко шипс. Да, взимай. Чипс. Аз имам елитра, какво се муча? Дай фойерверките. Да му еба майката. Не бе. Ето къде е коментира и малко ме дразни. Защото не си ми Вау! Аз казах да ми на хората, че аз съм мил. Да. На мен не ме бива повече в Fortnite. Хора, ако си направя канал, ще ви кажа. В TikTok ме последвате Иван Коцев. Благодаря. И там ако си създал YouTube канал, Чакай. трябва да се сложиш фейскам. Не ми трябва, искам. Хора, коментирайте, ако искате на 100 абоната, бъка да си сложи фейскам. Дали да е нормално? Хора, на 1000 абоната ще си кажа името. Да, ще ти кажа името. Ние вече го казахме. Обаче, Те видеа няма да ги качваме. да. Чакай да видя колко вече снимаме. Нещо заскоча да ти покажа. От най-високото нещо. Хора, ние не снимахме през цялото време. Бехме и направихме уста. Не бехме снимали през цялото време. И направихме моста. И така. Тук ще допродължиме селото и така. Айде, чао, абонирайте се до канала абонирайте се с камбанката да. Абонирайте се за канала с камбанката. Чакайте. Искате ли да чуете една атомна бомба? Чакайте. Така, айде, чао.